Честит празник на всички българи. Днес е 3 март, най-големият от нашите национални празници. Днес честваме освобождението на България от турско робство, според някои историци владичество, иго, няма значение. Въпросът е, че днес е един свят ден за целият български народ. На 12 април 1877 година започна руско-турската освободителна война. След този героизъм на този връх, наш дълг е да съхраним завета на нашите деди. В същото време наш дълг е, така както ние следваме тяхния пример, да оставим примери за следващите поколения и да не предаваме България. Да живее България! Да живее България!